Какво става, манячета? Днеска е голям ден, тъй като имаме нова машина за вас. Новата ни машина е на българска тематика и нея може да откриете в магазин Хора от народа на улица Дубровник, блок 17. В тази машина ще може да откриете коини, които са изцяло свързани с тематиката на България. Тук може да видите шипка коин, имаме ето е този Варна коин, естествено. Продължаваме с ето е тази розочка. Имаме кукер, штрикел, един български танцор, едно лъвче и разбира се, не на последно място, Васил Левски коин. Оставяме тези коини в машините, като предстои следващото зареждане, където ще обогатим нашата колекция от български коини. Всички тези коини може да откриете в нашата българска машина в Хора от народа. В случай, че не знаете точно къде се намираме, сега ще ви покажа. Тук зад мен може да видите банера от Хора от народа, а това е улица Дубровник. Там надолу е Рушев, Нутрио, денонощните